прилагам вече наученото, защото го използвам за да завърша моята дипломна работа за университета му. Аз съм София Димитрова, студент съм в момента, но работя в един от водещите новинарски сайтове в България. Аз занимавам се не с SEO, по-скоро с дигитален маркетинг и реклама, но за мен е полезно и това знание. Програмата, която записах, беше съвсем случайна. Мотивираха ме по-скоро моите работодатели и един от колегите ми, които вече я премина. Като един студент, който работи, за мен беше достатъчно гъвкава програмата и смятам, че това, че има онлайн и присъствени изпити е доста добра идея. Тази академия според мен е полезна по-скоро за хора, които вече имат опит в SEO-то, но и хора, които нямат никакъв, също биха се справили с малко повече усилия. Ако трябва да опиша академията с една дума, то тази дума би била link building, защото хората тук създават много връзки. Програмата на академията си е сложна, няма какво да лъжа, особено ако нямаш предишен опит, но смятам, че лекциите са достатъчно добре развити, че ако полагаш достатъчно старание, можеш да се справиш. С тези знания може да се започне и в етапа на работата вече си доразвиваш останалите умения. Случката, с която ще запомня академията, е цялата седмица преди изпита ми по семантично SEO, която аз се прибирах от работа, зарязвах в университета и започвах да търся ключови думи, за да си направя изпитната работа.